Моя любимец, Ландо Норис. Просто напусни. Напусни. Веднага. Благодаря. Да. Просто не мога да го приема на сериозно. Наистина, все повече и повече се усещам как сякаш съм много голям Норис хейтър. Ама то не може първо да влезне така с колата в тревата на Сузука. Той буквално сам си развали състезанието. Ако не беше влезнал в тревата и да се оправдае, не, Макс ме избута, ще е още по-близко до Макс на излизане и евентуално да има скоростта да го мине, понеже Макларен е доминиращия отбор. Red Bull е трактор в момента. Но нека да влезна в тревата, ще се оправдая и той ще трябва да ми върне позицията и да съм пълна женичка, нали? Малко ми е несериозно. Не знам как може да изпускаш всеки един старт, в който тръгваш на пол позишън още в първия съвой. Не мога да го взема на сериозно, наистина.